Честита годишнина, колеги! Неусетно изминаха 5 години от паметния за нашето съсловие ден, 6 юни 2019 година. Ден, в който 12-годишната ни борба за самостоятелна съсловна организация се увенча с успех. Със заповед на министъра на здравеопазването беше учредена Българска асоциация на помощник-фармацевтите. Щастлива съм, че днес, 5 години по-късно, отново сме заедно и можем с гордост и удовлетворение да споделим постигнатото. Учредяването на съсловната ни организация даде подобаваща национална представителност, каквато до момента имаха всички други съсловия в здравеопазването. Вече имаме етичен кодекс на професията, представител във Висшия съвет по фармация, представител в експертния съвет по търговия на дребно с лекарствени продукти. Последната промяна в Закона за здравето от април 2024 година по наше предложение Народното събрание прие да имаме представител в Обществения съвет по правата на пациентите. Имаме възможност да участваме в работни групи за изработване на регионални и национална аптечна карта. Участваме в работни групи, имаме възможност да внасяме предложения и становища за промяна на законодателството. След учредителния конгрес предстоеше да докажем, че съсловието ни има сила и капацитет да се справи с организирането на 28 регионални колегии и единен национален електронен регистър. И успяхме. Единният електронен национален регистър е вече създаден и интегриран в Министерството на здравеопазването. Всеки редовен член на Българска асоциация на помощник-фармацевти има членска карта. Решаващ принос имаха управителните съвети от двата мандата, председателите на Националния съвет по качество, контролната комисия и комисията по професионална етика. Всички регионални председатели и управителните съвети по региони, които със своята всеотдайност направиха възможно затрудненията и сложната ситуация около COVID-пандемията да не се отрази на дейността на асоциацията на национално и регионално ниво. Многобройните ни срещи по региони, Вайбър срещите ни в късните вечерни часове, редовно провежданите национални съвети. Всичко това изграждаше доверие помежду ни, даваше ни сили и мотивация в трудните за съсловието моменти да продължим напред, все по-убедени в справедливата ни кауза. Съсловно единство, достоен и законен труд за помощник-фармацевтите в България. Изминалите 5 години на съсловната ни организация бяха белязани със сложната обстановка заради COVID-пандемията. Въпреки отложената ни първа национална конференция, успяхме да се организираме и при спазване на всички правила да проведем следващите си национални конференции, при засилено участие и интерес от страна на колеги, партньори, лектори и медийни партньори. Всички наши конференции бяха организирани с внимание към темите и лекторите. Скъпи гости, представители на институции, други съсловни организации, медицински колежи и преподаватели уважиха най-големите форуми на съсловието ни. С всяка изминала година националните конференции на Българска асоциация на помощник-фармацевти се провеждаха при нарастващо участие на колеги, студенти от медицинските колежи, фирми и партньори. Специални благодарности към Тракийския университет в Стара Загора, чийто ректор професор Ярков и заместник ректор професор Грозева проявиха гостоприемство към съсловието ни и ни предложиха домакинство на 4-та ни конференция, която се проведе през септември 2023 година в Тракийския университет Стара Загора. 5-та ни юбилейна конференция бележи един своеобразен рекорд на участници и членове на Българска асоциация на помощник-фармацевти, студенти от медицинските колежи, гост-лектори, фирмени и медийни партньори. Това е едно доказателство за утвърденото доверие към Българска асоциация на помощник-фармацевти и подкрепата към нея. Ежегодните ни конференции са най-големия съсловен форум, на който се присъждат учредените от Българска асоциация на помощник-фармацевти призове за регионална колегия на годината, за ползотворно сътрудничество,
за принос към професията и за принос към следдипломното обучение на помощник-фармацевти. Основната мисия на съсловната ни организация е организиране и провеждане на следдипломни обучения. В тази посока беше и предложението на Българска асоциация на помощник-фармацевти за промяна в Закона за здравето, което за наша радост народните представители през април 2024 година гласуваха. Успехът на тази мисия е невъзможен без участието на нашите лоялни партньори и лектори, които за наша радост всяка година се увеличават. През изминалите 5 години сме свидетели на едно ценно сътрудничество с преподаватели, фирмени и медийни партньори, които се отнасят с огромно доверие към помощник-фармацевтите и се включват със свои лектори и лекции и материали, както в присъствени конференции, така и в онлайн академии за помощник-фармацевти. При провеждането на следдипломните обучения успяхме да утвърдим една инициатива, която да включи в лекционните панели и помощник-фармацевти като лектори. Постигнахме прекрасни резултати. Адмирации към колегите, които се включиха. Не можем да не отбележим и факта, че имахме покани за участие като съорганизатори на форуми в здравеопазването. Съсловното утвърждаване на помощник-фармацевтите включва задължително специално внимание към нашите бъдещи колеги, студентите по специалност помощник-фармацевт от медицинските колежи. Един от приоритетите на Българска асоциация на помощник-фармацевти е работата с студентите от медицинските колежи. Освен, че ги включихме и те също бяха лектори в нашите следдипломни обучения, но ежегодно присъждаме приз и парична награда за отличниците дипломанти от медицинските колежи в София, Пловдив, Варна, Плевен и Стара Загора. Добър шанс за кариерното развитие на помощник-фармацевтите даде факултета по обществено здраве град Пловдив, който е добър партньор на Българска асоциация на помощник-фармацевти. През 2022 година факултета по обществено здраве град Пловдив получи акредитация на магистратура фармацевтичен мениджмънт за помощник-фармацевти. Тази година се дипломират първия випуск от 22 помощник-фармацевти. Доверието към Българската асоциация на помощник-фармацевти, което успяхме да изградим само за 5 години от нашето съществуване, се доказа и утвърди чрез сътрудничеството ни с синдикати, други съсловия в здравеопазването, пациентски организации и медийни партньори. Успешната и пълноценна реализация на завършилите специалност помощник-фармацевти е фактор, който е един от акцентите в дейността на съсловната ни организация. Дълги години противоречиви текстове в законодателството поставят съсловието на помощник-фармацевтите в ситуация да отстояват професионалното си достоинство и авторитет. В тази борба вече не сме сами. Аргументите ни се споделят от синдикати, пациентски организации, работодатели, други съсловия в здравеопазването, кметове на населени места, депутати. Проблемите и предложенията за тяхното решаване намират медиен отзвук. Необходимостта от промяна на българското законодателство, което регламентира професионалната дейност на помощник-фармацевтите, намира подкрепа и на международно ниво. Една дългогодишна цел на съсловието ни е да установиме контакт с Европейската асоциация на аптечните техници. Убедени сме, че сътрудничеството в международен мащаб би допринесло за изясняване на спорните позиции относно професионалния статут на помощник-фармацевтите в България. Отдавна знаем, че в далечната 2014 година на своята европейска среща аптечните техници декларират, че ще се стремят към регулация и обучение, такова каквото е в България на помощник-фармацевтите. И тази година, с активното съдействие на колегата Владимир Благоев и неоценимата подкрепа на професор Ярков и професор Грозева от Тракийския университет Стара Загора, тази наша цел се реализира. Успяхме. Събитията доказаха, че с постоянство, смислени каузи, споделени с лоялни партньори и коректно сътрудничество, добрите резултати са възможни и постижими. На 17 април 2024 година
Обединените ни партньорски усилия с Тракийския университет доведаха до реализиране на срещата с председателя на Европейската асоциация на аптечните техници Кристияно Матош и Жоао Жоаким, предишния председател на асоциацията. Срещата беше много ползотворна. Потвърди се от първо лице информацията, която имахме за обучението и правомощията на аптечните техници в Европа. Получихме полезна информация за възможностите за сътрудничество и членство в Европейската асоциация на аптечните техници. Много още може да се разкаже за нашата асоциация, за трудностите, през които преминахме и преминаваме, за търпението, доверието и уважението, което изградихме помежду си. Горда съм с това, че всички заедно доказахме, че нашата съсловна организация не е грешка, а една необходима структура за възстановяване на баланса в сектора. Гордея се с факта, че макар и много различни, всички ние, колеги, успяхме да поведем съсловието и да го водим по пътя, запазвайки професионално достоинство, етичност, отстоявайки принципи и позиции пред институции в помощ на пациентите. Щастлива съм, че при всяка наша среща затвърждаваме уважението един към друг, към партньори, работодатели. Бъдете здрави, колеги! Не спирайте да се развивате като фармацевтични специалисти. Обичайте професията си, както я обичахте в своя първи работен ден. Вярвайте в силата на съсловното единство и в коректното сътрудничество с нашите лоялни партньори. Вярвайте в успеха на справедливата ни кауза за достоен и законен труд. Честита да ни е 5-та годишнина на Българската асоциация на помощник-фармацевтите.